Уважаеми колеги, в края на миналата година, на 30 декември, кабинетът Денков подписа споразумение с Австрия, в което се пое следния ангажимент, цитирам го, за да няма импровизации, незабавно връщане на всички лица, търсещи убежище, за които България и Румъния отговарят съгласно регламента от Дъблин, без никакви ограничения, особено по отношение на броя на хората, които трябва да бъдат върнати в рамките на един месец, и чрез гарантиране на бързи максимум 3 работни дни отговори за връщане, приемане и поемане на отговорност. В момента това е особено важно по отношение специално на афганистанските и сирийски граждани, търсещи убежище. Край на цитат от официалния документ. Когато това стана публично известно, изпълняващият, за съжаление, длъжността премиер Денков излъга, че това не е вярно и обвини всички в лъжа и манипулация. Ние извадихме документи от австрийския парламент, в които министърът на вътрешните работи на Австрия Герхард Карнер казва в официален документ, че България се е съгласила да приеме обратно от Австрия 6619 мигранти. Защо ви припомням всичко това? Защото вчера с чартерен полет номер QS4380 от Виена до София на авиокомпания SmartWings в 12:10 на обяд беше докарана първата група мигранти от Афганистан и Сирия. Имаше и няколко унизителни неща в тая операция. Първо, полета беше обявен не на компания SmartWings, а на авиокомпания Ryanair, ама явно са се светнали, че е много грозна лъжа и може да има и съдебни последствия за тая лъжа. После полета изчезна от информацията на пристигащите самолети на летище София, но за съжаление на сглобката, полета из Q4380 можеше да бъде следен на сайта Flight Radar в реално време, нещо, което направихме с огромно удоволствие. След като кацна този толкова нелегален полет, пристигналите мигранти бяха свалени за топънати паравани, за да не бъдат снимани от журналистите. Правителството на Денков твърди, че са пристигнали само 18 човека. Малко е трудно да се повярва, че е вдигнат цял самолет Boeing 737, който е с 148 места само за 18 човека. Да не се окаже достоверна и получената по-рано информация, че там е имало 142 човека. Освен това, малко по-късно, по информация от пресата, е кацнал втори чартер по линията Брюксел-Загреб-София, също една група мигранти. Той също е изтрит от информационното табло на летище София и там също не е ясно колко афганистанеца или сириеца са ни докарали. И това е само първата партида. А утре колко ще докарат? А в други ден? А следващите месеци? Премиерът Денков всъщност се оказа лъжец. За пореден път. Не и за последен. Господа и дами от сглобката, ние сме български граждани, част от нас тук, за ваше съжаление, сме и български депутати, народни представители, и вие нямате право да криете от нас и от хората истината. Нямате право да криете от нас и от всички българи полетите, тези нелегални полети, нямате право да ги криете, все едно в нас сте наркотици. Вие за какви се мислите? Българите имат право да знаят. Да приемеш безусловно афганистанци и сирийци само заради безсмисления въздушно капков Шенген е национално предателство. Защото тези хора поставят под заплаха националната сигурност на България, независимо от вътрешно-политическите борби. Нивата на престъпност, извършена от подобни мигранти в държави като Австрия, Германия, Нидерландия и Италия, та нивата на престъпления, включително сексуалните, са нараснали в пъти и са извършвани именно от такива мигранти. Трябва ли да чакаме да се повторят събитията от новогодишната нощ в Кьолн и да изнасилят български момичета, за да осъзнаем, че е престъпно поведението на сглобката и това довежда само до престъпления в България? А и ако онези от ППДБ са безгръбначни, то партньорите им от ГЕРБ и ДПС носят още по-голяма вина, че ги оставят да вършат престъпления. И ако си мислите, че ние ще приемем само тези, за които сме се договорили, това далеч не е така. Всяка европейска страна, която не иска мигранти на нейна територия, ще може да ни ги изпрати и за това да ни плати около 20 000 евро на глава. И когато изнасилят някое българско момиче, ще стане: даваш ли даваш балканджи Йова хубава Яна? Давам я срещу 20 000 евро.
Ние от ИТН никога не се съгласим на това и рано или късно ще прекратим това престъпно споразумение. Затова пак питаме. Вие намерихте ли си вече острова, за да ви изпратим на него заедно с мигрантите? Тук е момента да ви припомня пак. Абонирайте се за този канал, хора. Абонирайте се, защото това е начинът да се...